Искам да използвам един библейски текст и една илюстрация, за да покажа как би трябвало да участваме в духовните битки, които са част от нашето ежедневие, с които се сблъскваме или в които участваме всеки ден. Битие 2 глава, 7 стих казва следното. Господ Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и човекът стана жива душа. Две думи. Човек и пръст. Името на човека е Адам. На нас ни е известно като име. Адам е име. Но в еврейският език това означава и пръст. Означава червен пръст. И можем да кажем, че тук сякаш има една много интересна игра на думи. Човекът, който Бог създава, е наречен Адам. Той е направен от пръст, което е почти същото наименование на еврейски език. Всъщност, какво е пръста? Едва ли става въпрос за буквална пръст, ние го тълкуваме като елементите на земята. Да си представим един гранчар, един скулптор, някой, който взема глина от земята с идеята да изработи нещо. Когато наблюдаваме отстрани, имал съм тази възможност и ми е било интересно, винаги така съм се възхищавал на умелите движения на гранчаря. Гранчар съм наблюдавал, скулптор, не съм имал тази възможност. Умелите движения на гранчаря, с което той взема едно парче глина и оттам след буквално секунди, минута, се появява съд. Оказва се, че да се обработва глина не е толкова лесно, защото тя изсъхва много бързо. Тоест, ако някой се занимава с гранчарство, трябва да бъде много бърз. Глината се нуждае от вода, за да не изсъхва. Реално погледнато, ако това искаме да го приложим към нас, бихме могли да кажем, добре, ние сме хора, нали, името човек на еврейския, като името пръст, като думата червен, като името на Адам. Но ако глината се нуждае от вода, за да не изсъхва, нашите физически тела се нуждаят от вода, за да се чувстват добре, спокойно, няма да говоря за здравето, но и нашите духовни естества, духовни същности също се нуждаят от духовна вода, за да се чувстват добре. В Евангелието от Йоан, 4 глава, 14 стих, четем следните думи на Исус: който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожаднее довека. Но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Каква е тая вода? Водата е Божието Слово, което идва до нас чрез Святия Дух, като дар от Бога, и Той е този, който го всажда в нас. Текста казва, че ако пием от тази вода, ще можем да напояваме и други, да бъдем средства, чрез които Бог ще благослови с духовна вода, свежест и други хора. Затова ми се иска да пожелая на всички ни днес, нека да бъдем жадни. Нека да търсим тази вода, защото някой, всъщност Бог, иска да ни я даде. Откровение 21 глава 6 стих: на жадния ще дам даром, безплатно, от извора на водата на живота. Нека да бъдем жадни днес.